семейство, което е било невярващо и нямаше покаяние в тях. И поради тази причина, че те са били невярващи, измъщаваха и двете си дъщери, които непрестанно вярваха в живия Бог и се молиха за своите родители за истинско покаяние пред живия Бог. Докато един ден по-малката дъщеря отиде при майка си и рече: Мамо, получих откровение, че трябва да се покаеш и ти. Дойде време за твоето спасение. А майката в отговор рече: О, дъще! Много ми е трудно това твое откровение, което си получила. Дано да достигне до твоя баща, че чрез неговото покаяние да дойде и твой. И жената отиде при мъжът си и му рече: Мъжо, по-малката ми дъщеря получи откровение, че трябва да се покаеме и ние. Но мъжът в отговор рече: О, жено, остави ме на мира, на мен ми харесва светския живот и ми харесва да пия и да се веселя. Сега не ми е до вашия път. И настана вечер и по-голямата сестра рече на по-малката сестра: Хайде, сестра, да се помолим, дано нашите молитви стигнат до живия Бог, за да се покаят и нашите родители. И по-малката сестра се съгласи, и те паднаха на колене да се помолят. Отче наш, ти, който сме небесата, помогни тази вечер към мен и моята сестра. Нека тази молитва да бъде като тъмяни край на миризма към теб. Погледни нашите сърца, ти знаеш от каква радост се нуждаят те. О, Боже, допусни моите родители да бъдат те спасени. Останалото ти води и ръководи. И на следващия ден по-голямата сестра се събуди и чува, че сестра и вика: О, сестро, къде си? О, сестро, какво ти се случило? Нищо не виждам, изгубих зрението си. И по-голямата сестра изтича при родителите си, за да ги извика. Мамо, татко, зрението на страна ми се изгубило и не може нищо да вижда. Елате и вижте какво се е случило. Дъще, какво ти се е случило? Виждаш ли, мамо, заради вашето неверие какво се е случило с мен? Изгубих зрението. И голямата дъщеря рече: Не се отчаивайте, станете да ходим на църква, там да се помолим за моята сестра, а чрез вашето покаяние да дойде нейното изцеление. И те се приготвиха и тръгнаха към църквата. Те седнаха и цялата църква се изправи с вярата да се помолят за болното, което не вижда. И пастора попита родителите им: Вярвате ли, че вашата дъщеря ще бъде изцелена? И те казаха: Да, вярваме. На Бога няма невъзможни неща. Пасторът започна да се моли на болното дете. Господи, ето издигам пред Тебе това семейство за истинско покаяние. Татко мой, за да ги благословиш и да изцелиш това дете, за да видят Твоите чудеса и знамения, Татко мой, за да се покаят, святи Божии, да получат истинския живот в Исуса Христа, това дете да бъде изцелено. Амин! Амин! И след това помазание детето погледна и подвигна голям глас към Исуса Христа: О, Господи, благодаря Ти, че прояви милост към мен и към семейството ми. Семейството си тръгна с голяма радост и много семейства се получаваха от това семейство и те непрестанно са били вярващи в Бога. Амин! Амин!